Ако и ти искаш да имаш повече време за твоите хобита, твоите деца, семейство и неща, които искаш да правиш, това видео е за тебе. Ето какво закусвам всяка сутрин. 5 яйца, малко авокадо и една принцеса с кашкавал и протеин и някакви други неща. Докато закусвам днес, искам да ви разкажа, че бях с нощи на среща с една много така добра, успешна дама. Тя има професия, която успява да й докарва почти 10 000 лева доход и този доход е от извън София. Съгласете се, че между 7 и 10 000 лева извън София са добри пари. И тя ми каза нещо много интересно, което искам да споделя с вас и сега всъщност искам точно това да обсъдим. Това, което ми каза тя беше: Ник, аз не искам да правя 100 000 лева на месец. Аз искам да имам някакъв окей доход и да изкарам повече време с децата и семейството си. И аз съм някакъв окей. Това звучи разумно на пръв поглед обаче. Истината е, че ако знаем от книгата на Сун Цзъ, че малка армия се управлява както голяма армия, просто трябва да имаш някой доверен човека, които имат някой доверен човека и така се създава голям бизнес. Няма причина да кажем: окей, аз искам просто 3000 лева или там 4 или 5000 лева и не искам да правя 100 000 лева. Това е първото нещо. Второто нещо е, всички ние изпитваме удовлетворение, когато правим неща, когато постигаме неща, когато имаме добри резултати. И никакво ниво на свобода няма да ни докара смисъл в живота, ако не се опитаме да постигаме повече. Това, което искам да ви кажа в това видео е: не се ограничавайте в желанията си. Вие сте хора и ако някой друг го постига, значи и вие можете. И второ, не си мислете, че като започнете да изкарвате пари, ще ви е много яко да сте чака рака, да не правите нищо, да си почивате, да си правите хобито по цял ден. Това няма да се случи. Ще искате да си правите нещата, ще искате да напредвате. Това от мене. Чао!